Здравейте хора! Днеска ще снимаме с Dead Place на Murder Mystery 2. Да, айде! И нека да започваме. Ай, чакай. Така. Хора, сега започваме нов рунд. Да. Да, те си го свършили рунда. Да, те са си го свършили рунда и хора, говоря на моя канал. Забравих да им кажа, че да, ще играем на Murder Mystery, ако не знаете. С моя приятел. И да. Да, добре. Сега, кое да изберем? Това нещо. Добре. Ако изберам това, добре. Не Не е това. толкова зле. Добре. Още го има това за Велик ден? Какво? Йо. Аз не съм влизал в Велик. Велик ден е. Майко. Този човек Велик ден си е тръгнал вече. Ама все още го има. Май последното ми видео на Murder Mystery 2 беше твоя най-добър момент. Да. Така се няма казваме Добре, кой сега. какъв е. Това е целта. Да. Ако видиме кой е убиеца, може да се казваме. Да. Това нещо заема половината карта. Не бачи. Кой те уби? Някой да убие. Тебе ли убиха? Не знам, бе, аз чух някой просто. О, май знам кой. Кой? Не, да. Вече знае някой. Какъв бе? Кое е това? Някакво коте, не знам, дебело. Вижда, че е яло няколко. Не, да, то заема половината карта. Какво искаш? Охо, не, чух някой да умре. Добре, аз се крия. Скрих се някъде. Добре. Не са те с двете. Опа, се никой да ме открие. Аз си напълних. Чантите. Все още не се знае кой и кой. Аз знам кой е. Аз знам кой е. Не. Умрях. Ей, чинте оцелих. Айде! Това не беше много сложно. Като за първи рунд, мисля, че добре го взехме. Намеримо. Да. Чай. Да, чай. Някой ми праща бартер. Йо. Това не знам дали заслужава. Не. Ох, магазо. Ето това. Така. Я не ма следвай. То някъде да отидам. Да спиш малко, Стас. Да, кой е? Не. Чух някой. Ти си шерифа. Ей, стреляй ме! Стреляй ме! Найс! Не! Иванчо, това е вторият ти най-добър момент. Браво! Човек, не знаех.
Да, много ясно, никой няма за пистолета. Иваншо е много добър момент. Най-доброто! Какво да правя, човек? Не можах. То буквално аз като питах да стреля малко лагише там. Ти май трябва да станеш 10 левел да ти подаря нещо от инвентара ми. Не, че е много голям. Какво ще ми следващата награда от Великден? О, нож. А после ефект. Аз не съм им фен на ефектите. Май имам един. Да. О, аз трябва да взема животно, бе. И хора, ще гледаме с Daily Plays да си имаме повече видеа двамата. Да. Кога ще свърши, бе? Да си кажа, аз не зная. Човек, дебелото пътя тук има... Ти ги спектейчиш ли? Не, тя никой няма да може да говоря толкова. Добре, може. Аз мисля, защото той е твърде голям. Не. Хитбокса му е друг. Неговия хитбокс е голям, бе? Вижте, трябва да стикнеш в него. Това му е хитбокса. Да. Тук го вземам това. Няма намери. Да те намеря, добре, няма да видя. О, май гад! Познай кой съм! Познай кой съм! Трайтор. Иванчо, Трайтора му викали. Не бе, аз съм шерифа. Да бе, да. Наистина, ти лаги, че. Бати с мамника. О! Добре, добре. Гати, цакатото. Не! Отново ме опиташ. О май гад, бро! Какво да правя, човек? Буквално при мен ми лаги. Къде умря? Навън. Да бе, разбира се, ще кемпиш. Да бе, брат! Бати кемпърите! Буквално ще видиш на видеото какво направиха. Аз и сега ще скрия на мястото, където никой няма такова да ме намери. А ще видят с кемпене какво ще стане. Тук да няма никой. И аз нямам. Хора, вижте, ей това място. Ей тук са завирати. И почти никой не го знае. Ето. Харесва ли ти? Нищо е изваден. Кажи ми къде е убиеца. Някъде под стъпала. Окей. Дълго не знам къде може да е. Май отива към някъде към твоето място, може би, не съм сигурен. Чакай, човек. Какво? Те са
кемпи, те са... Не знам, видях ги. Май са... Аз на видеото ги снимах. Тим. Има ги. Човек, те се тимват. Охо-хо! Те си помислиха, че само те... Те са... Те си помислиха, че само те двете са останали и са се разбрали тъс да уби мърдъра. И аз... Бат ти бе, брат. Ама и аз победих. Шуимила хъзи, орената ви. Хора... Ама не, наистина, това е да целиш с доста много лаги. И хора, казвам ви, използвайте това място. Когато има такива случаи, най-ги мразя. Сега. Еми, скоро май няма отварям кейсове. Това е ясно. Бутон. Како прави точно? А не, ти не е бутон. Какво? Това нещо ми казва, че си ти. От кога? Пич, аз имам най-лоша късмет. Снимал съм толкова с видеа и само нормален ме пуска човек. О, тук има яко неща, бе. Абе, много си сас, бе. Како искате инстантът? Да. Где ли беше? Сега съм бърках. Или тя хвали писата. Ти май си. Чинтата Ти си. знах. Знаете ли? Имах си чувството. Кой шерифа, бе? Окей. Добре. Да, бе. Джампъри. Фулбокс. Добре, тук виждаме човека ви. Тя се стъкна. С ти два с пуската. Внимавай. Само те двамата ли остават? Дайте май два. Не, май. Тя само. Та се е шерифката. Не, тя. Няма къде да избягаш. Как те сайтна, ама ще го убия. Залагайте, бе! Залагайте! Айде! Ти знаеш ли аз как мисля, че беше теб? Как? Зато и като чух някой да умре, чух как мишката ти цъкайте. И аз си казвах, то малко е така. Ама мислех, че сигурно може да направи нещо друго, ама... Пич, винаги мога да започна да отварям шопа или да отварям инвентара си. Признай си го. Да, сигурно, ама все пак си мисля, че малко беше тебе ти. Трябва да меря още едно рядко яйце и получавам някаква пушка. То май вече не се спънват. Да трябва да намеря място да се скрия. И това пак е яко Къде мога място. да се скрия, където убиеца няма да може да ме намери? Аз знам много опи места на тази карта. Майко, някой го убиха. Доста близо до мене, сякаш. Добре, сега трябва да намеря място, къде мога да се скрия. Според теб камиона става ли? Не! Пич. Не, тук не може да се скрие. Да. Има много по-хубави места. Изобщо не е в мене пистолета. Наистина ли? Да.
Пичко, убийца, в мен е пистолета. Ти ли си шерифа? Да. Браво. Чакай, къде си? Помогни ми, сякаш има някакво Да ти момиче. кажа аз. Сякаш ще се убиеца. Пич. Да е стрелна ли? Чакай. Тя отиди при нея. Къде си? Не, това не е тя. Чек, аз съм объркан. Ти къде си? Ето ма. Ето те. Да. Залагай бот. Голем скемър си. Да залягам се към боте. Защото тя те уби. И изгуби. Аз не изгубих. Чуй ми лахази. Oh my god, bro! Oh hell no! Oh my god, bro! Хора, пишете ми в коментарите дали искате да му подаря нещо. Защото... Чуй ми лази. Какво означава това? О, бецът, близо до тебе! Гони ма! Бягай, бе! Ама аз знам как да бягам, не се бои. Еми, ела да я вземеш да бягаш. Имат ли пуската? Не, няма я! Не, пуската. О, мага, бро! Нали сега чук отговорих на фъкания въпрос? Добре, май спрямо ако. Хей, йо! Ще ли биш шерифа, бе? Ще ли биш шерифа? Ясно. Кога, защо и как? Добре, поне не съм умрял. Това ма кефи. Ако знаеш как скачах само. След искаш ли иначе към колко? Още 2 рунда. Може. 2 рунда и свършваме, хора. Я да видя сега. Защото трябва да снимаме още видеа. Да, още. И ми пишете в коментарите дали да му подаря нещо от моя инвентар и какво да е. Защото вече има 10 левел. Мухахаха. О, не. Аз знае какво означава това. Ти си убийцът. Не. Защо тогава се смееш, бе? Държава. Къде си, бе? Да, Да тле, опа! Аз знам кой е. Един дребус. Пиш. Той прави дабъл килс. Добре, шерифа е още жив. Ама иска. Да, малкият. То разбира. Аз се крия. С шерифа ще му се навре в ръцете. Не е малкия, бе. Не, толкова не е страх. Решила е да те убие. Човек, те като малко дете, бе. Убили те? Не, уби другия, май. Уби ме и мен. Пичезочка. Късмет. Аз ще кемпя.
Пич, Репет. кажи ми къде е молята. Ей, да... Как ма видя? Пич, това не беше реално. Как? И как? Човек, точно като слизаше, аз го видях да те гледа. Точно. Или някой му е казал. Виж, то проиграят всичките с тимейтове. Да, но иначе сега има още последен рунд хора и да спрем. Иванчо, виж какво има за тебе. Какво има зад мене? Обърни се. Нищо няма. Не има, обърни се. Шуи ми лайфи. О. О, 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 айде, мачкай. Какво да мачкам? Аз и сега ще смачкам. Сам да те видя. Защо е това? Това беше това, бе. Хей, йо! Хей, йо, хей, йо! Бе, защо не можах да те пранкна, бе? Ай, още един рунд. С какво? Да се направя на Добре, убиец. още един. Пич! Беше бързо за ти, добре. Това не беше рунд, бе, човек. Не, ба, хоспут. Чуй ме, Аз пък защо прави мода на смеенето? Ха-ха-ха-ха. Муха-ха-ха. Ей, сега вече наистина ще смажа. О, не, какво ще правя? Сега по тебе ще се опитам. 100% не мога и да избягам. Айде, фудет! Пич, това пак не е рунд! Бати, рунд! Човек, не знаеш как беше този рунд, ама да кажем чао на хората, искаш ли? Еми, хора... Ела, спри са. Хора, това беше от нас. Чао. Вера?